ние като автори, като художници винаги сме търсили равнопоставеността и равновесието между образите и текстовете. И така съвсем спонтанно преди няколко години дойде идеята да направим някакъв продукт, някаква арт книга, такава, която прилича в някаква степен на книга обект и която да бъде наистина създадена от нашите деца, от порасналите дизайнери, които са деца наши също. И мисля, че резултата е много, много интересен. Всички рисунки в книжките са от създадени от децата на школа Артлиния и това са най-малките, които са на 4 до 12 години. Сме подбрали рисунки, но от тези рисунки вече порасналите ни деца Ани Белчева и Кирил Кацаров, които направиха и своя дизайн. Затова и книжката е с два дизайна. Защото те вече професионално със свой собствен стил решихме да оставим, нали, всеки в неговата визия по темата, която сме избрали. Текстовете са на Росен. Самите теми са и теми, които и досега рисуваме с децата. Заедно с тези книжки ще можете да видите и отвън изложбата на деца, които са в момента възпитаниците на школата и рисуват по тези теми, които сега представяме в нашата книга. Всъщност, сега представяме идеята. Направихме няколко пилотни броя и от двата варианта. И живот и здраве, когато направим големия тираж, вече ще има достатъчно много книжки, които и да подарим и на библиотеката, и на детски градини, на училища. Самото свързване на различните изображения дизайнерите са направили в своя собствена визия. И както виждате, така както и сме написали, децата са по-големи от къщи, има летящи къщи, град на бъдещето, вълшебната гора, огледален свят, везани приказки. И всъщност един пъстър детски свят, където котки, звезди, градчета и всичко е заедно. И най-интересното, може би, защото стигнахме до тук, пак казвам, много години мислихме как да изглежда тази наша книжка. Тя да може да бъде както за деца, така и за родители. И децата да могат да оставят своята следа, своята арт линия, защото по страниците сме оставили и местенце, където всяко дете може да нарисува своето слънце или какво вижда през прозореца, или котето, което казва мяу. И аз искам да завършим, като ви прочета едно съвсем кратко текстче, което мисля, че за финал е много, много интересно. Може ли да докоснеш звезда? Разбира се, че е възможно. Ако си дете, ако продължаваш да мечтаеш, ако можеш да мечтаеш, и с едно единствена подробност, и ако звездата е паднала зад съседния хълм. Книгата нарекохме Арт линия, първи стъпки, защото това е нашата първа клинка, която изцяло е наше дело. Забързана, криволичаща, но винаги цветна и усмихната, нашата линия в изкуството. Това е Арт линия. Ако трябваше да направим така проследяване на тази дейност, 23 години, нямаше да можем да се съберем в тези 48 страници, а трябваше да бъде един каталог. И другото, което е, че през нашата школа са минали над 1000 ученици. И няма как да изберем коя рисунка е по-добра от другата, затова решихме да бъде една съвкупност от всички рисунки и всички деца, които са минали през
школата. Има и много рисунки, които сега възпитаниците са на 20 години, а техните рисунки са тук, когато са били на 4. Има и такива, които са в момента настоящи възпитаници и имат нали, части от, от техните рисунки в книжката. Ще ли продължение? Ами, тъй като има интерес, децата, разглеждайки книгата, търсят в момента това, което не могат да рисуват и да се научат, като как се рисува ръка или пък в портрета, тъй като имаме една тема да нарисувам портрет на, на мама, на татко, на батко и те казват, а нос мога ли да разбера как се рисува? Казвам, във втора част ще бъде по-задълбачено с този начин. Продължаваме. И да, сега вижте нашите малки гости, колко много деца са дошли да, и, да ги представим. Да, вече представихме ще пред детска градина Слънчице. Или това е тяхната пред сега Тиминуга идват. В Антим ходихме да представим книжката. Мисля, че за сега имаме много почитатели. Надявам се да, да сме успяли да се справим с това, което искаме да достигнем, да достигнем до децата, ето ги, за да свържат живота си с изкуство. Защото... Добър ден! Добър ден! Мога да кажа, че като художник се чувствам щастлива с тази професия. Художник. Да. Естенски художници, така? Където и децата, които идват при нас, знаят колко обичаме да рисуваме с тях. Само, че госпожата доста често ме закара, защото аз много обичам да рисувам по детските рисунки. Децата не обичат. Децата не обичат и тя винаги ме закара. Няма да си пъща децата рисувам. Ама аз не мога да затвам, когато да изпълнявам да рисувам.